Здравейте! Ние сме Food for Friend. Аз съм Гошо Мечката и искаме да ви направим съпричастни с нашите незабравими преживявания в колите сред природата. Ние обичаме добрата храна, дългичави ситуации с приятели и силните усещания. Ще ви покажем много бързи и лесни рецепти за добро изкарване, но разбира се нещо по-завъртяно за специални поводи. А докато моите приятели се забавляват с това, ще направя сандвичи с свежа пилешка салата и хрупка бекон. Салатата е много лесна, атрактивна, съчетава много различни аромати. Приготви се изключително бързо, а и винаги може да се катаете като мен, си купите едно пирене грил. А сега ще отидем в кухнята. Вече сме в кухнята, обезкостяваме си пирето, нарязваме го на ситно и след това ще смесим всички останали съставки за нашата пилешка салата. Трябва да си нарежем на ситно пресен лук, майонез и селери, от тези може да използваме кората, а освен това не трябва висококачествена майонеза. Сега ще си опустим всичко с сол, черен пипер и пушен черен пипер, който вече може да намерите по магазините и сме почти готови. Разбъркваме всички продукти в купата и завършваме с някои лъжици майонез. Салата е готова, сега ще ми трябва една тавичка покрит с хартия за печене. Ето и нея, слагаме бекона вътре и във фурната на 200 градуса, докато остане хрупка. Докато бекона се пече, ще си приготвим и гарнитурите за сандвичите. Те са нарезани на кръгчета пресни домати и свеж бели спанак, който съм вкусил с активен сол. Купил съм си ръжен хляб с квас, който ще го изпека на тоста. Дойде момента на истината, сега ще разпределим щедро количество от пилешката салата върху хляба, продължаваме с домати, бекон, спанака и завършваме отново с хляб.
ножи са ни готови, а на мен не ми остава абсолютно нищо друго, освен да си отворя една бира и да изчакам уния с колелата. А ето ги и тях. Вие си запишете нужните продукти и натиснете бутона subscribe, за да се видим отново следващата неделя. Ще ви предложим нови епизоди всяка седмица, а до тогава ни следете във Facebook и Instagram. Аз изчезвам.